По случай Деня на народните будители ще ви представим видео, разделено на няколко части, което включва всички произведения от епохата на античността и какво всъщност представлява тя. Античността е първата голяма културно-историческа епоха в развитието на Европа. Обхваща историческото и културното развитие на Древна Гърция и на Древен Рим. Постепенно литературата на гръцките и римските автори започва да се назовава класическа, т.е. да се възприема като образцово литературно творчество. Езиците, на които се създава тази литература, старогръцки и латински, също се наричат класически. Културата на Древна Гърция и на Древен Рим е основа на европейското и на българското културно развитие. Културното развитие на Древна Елада започва на остров Крит, минойска цивилизация от 27 до 12 век преди Христа и преминава през различни епохи. Микенска от 16 до 12 век преди Христа, геометрична от 11 до 8 век преди Христа, архаика от 7 век до 6 век преди Христа, класика от 5 до 4 век преди Христа и елинизъм от 3 до 1 век преди Христа. Античност в превод означава древност, старо време. Античността обхваща времето от 8 век преди Христа до към 5-6 век след Христа. Съвсем накратко казано, античността е времето от великия древен творец Омир до падането на Рим. Съвременната наука поделя античността на следните подпериоди. Архаичен период от 8 до 6 век преди Христа, наричане още Омиров период. Класически период от 5 до края на 4 век преди Христа. Елинистичен период последните 3 века преди Христа. Римски период от началото на новата ера до началото на 6 век. Основни позиции в митологията: мрак, светлина, горе, долу, богове, хора, хаос, хармония, красиво, грозно, добро, лошо. Митът е свещен разказ за отминали събития и се приема за истинност. Буквално думата мит означава слово, разказ, дума. Чрез митовете хората си обясняват създаването на света, природните явления, смъртта, раждането и други. Вкупността от всички митове на дадена цивилизация наричаме митология. Космогонични митове за създаването на света. В старогръцки космос означава ред, свят. Теогонични митове за раждането на боговете. В старогръцки тео означава бог. Антропогонични митове за раждането на човека. От старогръцки антро означава човек. Есхатологични митове за края на света. От старогръцки есха означава край. А сега да започваме с произведенията през тази епоха. В битката между титаните Прометей подкрепил Зевс, който от своя страна не харесвал титаните, не одобрявал и Прометей. Омразата му се засилила още повече поради любовта на Титана към хората. В древногръцките митове Прометей е представен като човеколюбив, ненавиждащ тиранията, борещ се за правда. В различните варианти на митовете, свързани с него, той се противопоставя неколкократно на Зевс. В най-известния епизод от тази митология той бива жестоко наказан от Зевс
за това, че е дал огъня на простосмъртните. Прометей бива прикован на скала от сина на Зевс, Хефест. Той въпреки волята си забива железен кол в гърдите на Титана и го оковава с неразкъсваеми вериги. Така започнали мъките на Прометей. Всеки ден долитал орел, символ на самия Зевс, и разкъсвал черния му дроб, който заздравявал през нощта. Според различните автори, това продължило няколко столетия или дори 30 000 години. Накрая Прометей е избавен от Херакъл, който убива орела със стрела. В опростената версия действието на Прометей се представя като кражба и разпореждането на Зевс като наказание за нея. Известна е обаче и предисторията, при която Зевс е иззел огъня на хората и го е скрил, а Прометей им го връща. Прометей откраднал божествения огън и научил смъртните на различни изкуства и занаяти и им дал знания, с които животът на земята станал по-щастлив. Зевс бил много разгневен от постъпката на Прометей и го наказал жестоко. Зевс заповядал на Хефес да направи от земята и водата едно прекрасно момиче, което да има нежен глас и поглед. След това дъщерята на Зевс, Атина, трябвала да ушие за момичето прекрасна дреха. Афродита трябвала да й даде прелест, на която никой мъж не бил стоил. Боговете изпълнили заповедта на Зевс и я нарекли Пандора. С появата си Пандора трябвало да донесе нещастие на хората. Когато това зло станало, Зевс казал на Хермес да вземе Пандора и да я отнесе при Епиметей. Прометей винаги предупреждавал брат си Епиметей да не приема дарове от Зевс, защото Прометей се е страхувал тези дарове да не донесат нещастие на хората. Но Епиметей никога не слушал съветите от брат си. След това Пандора го пленила с красотата си и той я взел за жена. Епиметей разбрал колко зло е причинила Пандора на хората. Епиметеевия дом имал съд, в който е имал плътно затворен тежък капак, но никой не е имал смелост да го отвори, защото се е знаело, че той носи голямо нещастие. Любопитната Пандора тайно махнала капака и по цялата земя се разпръснали нещастия. Капака на съда след това отново се е затворил. Хората щастливо живеели, докато не осъзнали злото и тежкия труд и злите болести. Сега безброй злини и болести се разпространили между хората. Ако искате да разберете кои други произведения и какво всъщност ще разгледаме в следващото видео за античността, бързо отивайте и гледайте в канала ни!